Преди да започнем с ревюто, искам да благодаря на Слави от Gaming Anime VG за предоставеното копие на Tekken 8. Ще се радвам да го последвате в Twitch и да се абонирате за YouTube канал. Нека шоуто започне! Get ready for the next battle! От години не съм играл Tekken. Последно активно играх Tekken 3 на PlayStation 1. Пробвал съм по-малко някои от частите след нея, но нито една не успя да ми задържи интереса и така си останах фенче на Mortal Kombat. Но след като имах възможност да играя Tekken 8, това се промени. Ето моето мнение. Get ready for the next battle! Минаха близо 9 години откато получихме Tekken 7 и след дълго време доминиране на бойната гейминг сцена, Bandai Namco най-накрая зарадваха своите фенове с нова част от поредицата и мнозина се чудиха как може да надградят вече перфектна бойна игра, дали няма да я развалят. Според мен, а и според оценките в интернет, студиото се справило страхотно. В Tekken 8 има изключително много съдържание и то както за феновете на онлайн битките, така и за геймерите, които предпочитат офлайн да разцъкват. И аз сами, и аз приятели на дивана. Let's go. Tekken 8 предлага за първи път кампания с история, ала новите Mortal Kombat, само че с много повече аниме вайб и екшън. Имаме кътсини, луди екшън сцени и топ битки. Самата кампания е около 4-5 часа, в зависимост колко сте добри, но най-големият минус за мен в нея е, че през 90% от времето играем с Джин Казама. Разбирам защо, имайки предвид сюжета, но можеха да вкарат така, че да пробваме повече бойци. Има един такъв момент от King of Iron Fist турнира, но свърши прекалено бързо. Нещо, което ми беше забавно, е как всички са от различни националности, говорят на своя роден език и въпреки това се разбираха. Окей, що не? Arriva! Estoyas auf der Seite der G Corporation. Será una excelente publicidad para mi café. Hasta luego. След като минете кампанията, има и нещо като комбинация от бонус кампания и аркейд. Тя се казва Arcade Quest и в нея си създавате аватарче ала Xbox Live на външи вид. Обикаляте различни арканни зали и научавате за механиките на играта. Доста добра комбинация от тренинг мод и история. И най-хубавото, вие си избирате боец, който и да е. Освен това, Tekken 8 има и отделни мини историки за различните бойци, които включват 5 битки и накрая специален късин, като някои от тях са откачени и то меко казано. Разбира се, има си традиционните офлайн битки, както и битка с топка. Макар че физиката на топката е доста странна и може понякога да са доста напрягащи мачовете, но не в добрия смисъл. Tekken 8 е подходяща като за ветерани, така и за новобранци в франчайза като мен. Играта предлага ростър от 32 бойци, като 3 от тях са нови лица за поредицата. Най-як за мен ми е Виктор, който е френски Джон Уик с телепортация. Но яката кафе MMA мацка, Азусина, надявам се да произнасям правилно името ѝ, също е мега забавна за игра. Най-малко удоволствие имах с Рейна, но има си своя чар. Най-голямата промяна в Tekken 8 е хит системата, която на практика е Final Blow или X-Ray от Mortal Kombat игрите. Но разликата е, че го имате веднага, още с старта на матча, но имате право наведнъж да го използвате, така че внимавайте. Накратко, с хит нанасяте повече демидж, правите яки специални умения и светкате яко. Има и отделно Rage умение, което може да активирате като сте с малко живот. Die in silence. Bye. От към мултиплеер не мога да кажа оценка, защото не съм играл особено, но доколкото съм чел в интернет, онлайн битките в Tekken 8 са добре програмирани, с минимални проблеми и мнозина определят за най-добрите в поредицата. Аз лично предпочитах да прекарам време да си кастомизирам бойците. Има доста голяма селекция от различни дрехи и можете да правите най-различни комбинации. Ето и няколко примера, извадени от интернет.
Tekken 8 е повече от уникална бойна игра, перфектна за опитни играчи, както и за зайци. Tekken 8 предлага доста обстоен тренировачен режим, в който може да научите тънкостите на всеки един боец. Можете, разбира се, да помпате всички копчета, но често това няма да ви спаси. Можете да активирате и лесен режим на битки, в които с натискане на 1-2 копчета правите жестоки движения, но така не е забавно. На Tekken 8 давам 9,5 от 10. Горещо препоръчвам. Дори и да не сте играли нито една Tekken игра. Tekken 8 е изключително красива. То графика, то анимации, то ефекти. Звуците при тупаниците. Всеки един ритник сякаш аз го усещах. А и когато играта направи драматичен зум и забавляне и се чудите кой кого ще удари пръв, получават се изключително драматични и епични моменти. Това е моята оценка за Tekken 8. Какво е вашето мнение? Надявам се с това видео да съм ви помогнал при избора дали да си купите играта или не. Ако ви харесва това видео, ще се радвам да оставите някой лайк, да коментирате, да споделяте с приятели и познати и ако сте нов в канала, ще съм благодарен да се абонирате и да кликате камбанката, ако желаете още такива видеа и много други от мен, CrazyR. До следващия път, чао!